Ай, снимай, бе! Смисъл, правай! Ай, бе, питай там! Знае ли против чалгата? Чакай, питай пак. Тишина! Знае ли против чалгата? Аре, ма! Ня! Та е хеви метал. Шипи! Вие за или против чалгата, само да кажете? Абсолютно против чалгата. Защо? Защото е пълна простотия. Няма нито текст, нито музика. Хората се кълчат на всички страни и так се забавляват. Много ниско ниво. Да, обаче Благодарим. това се слуша масово в България, в смисъл... Какво казваш? Това се слуша масово в България. В смисъл от по-малото поколение. Да. Моето е поколение. А вие каква музика слушате? Жалко. Аз слушам специална музика. Класическа, оперна. И страда, предполагам. християнска, не. За или против чалгата си? Аз съм против чалгата. Против чалгата, защо? Прекалено мейнстрим. Ага. Против всичко. Включване. За или против чалгата сте? Аз съм против. Защо? Защото мен това не е музика, цигания някакъв. А Вие? Ще кажете? Аз съм по средата. Защо точно по средата? Смисъл има една част, в която ви харесва чалгата? Или има някои смислени текстове на самия стил, обаче повечето са безсмислени. Каква музика слушате? Хип-хоп, R&B, хаус, транс, дръбстеп. Благодаря. Ти? За или против чалгата сте? За. Така. Наш шура сте, значи. Така. Сръбско-мръбско там. Но, нали, алкохол да има, аляка, така. За или против чалгата? За. Какво ви харесва по-точно в този стил музика? Прости. Аз много чалга не слушам. Ай, моля се. Аз съм за. За, не, В смисъл две зата и едно не. Това са наши хора, майна. Какво харесате толкова? Циганията. Не, така ще гледа и влюбено. Както винаги. Ние сме винаги за лесбийките. Аз съм за секс на обществени места. Аз съм за лесбийките на обществени места. Аз за лесбийките. И така. Давай, прави си. Окей, значи, както видяхте днес, това беше вторият влог за Майна ТВ. Така. И началото на новата поредица. За или против? За или против, както виждате, направихме няколко въпроси. Ще има такова. За или против чалгата. Да, запознахме се с тези двете момичета. Ние сме гейове. Да, казват го вече за 20 път. И може би в тази нова поредица ще има доста епични ситуации, които може да си ядем някъде и майните даже. Значи, като цяло срещаме случайни хора, напълно случайни, с тях се И ги запознахме. питаме. И ги питаме за какво става въпрос, нали? Ще избирам всеки влог нов въпрос. И така, както видяхте, тук наблегнахме в този влог над за или против чалгата. Питахме всякакви възрасти, от стари, нали, до млади момчета по на 15-16 години. И момичета. Да. Айде, някакво лапи му е питам, наистина. Да, следващият епизод ще видите самата поредица, началото на самата поредица. Чао! Довиждане.